Какво е това, бе? Кво е тая барикада? Протест ли има? Ало? Гледай го това. Али, айде! През мантинелата. В гората. Таварма, ще ти каза не? Инфаркт. Инфаркт, таварма. Здравейте, дъчки, добре дошли на третия епизод на Нека играем джелопи през 24-та. Преди да започнем този епизод, трябва да ви кажа нещо много важно и то е да се абонирате, ей! Вижте тази статистика. Виждате ли? На стрима не я виждат, но аз я виждам. Вижте колко хора не са абонати. Станете абонат. Искам 5000 абоната от този клип, разбрахте ли? Пратете линка на приятелите си и кажете абонирайте се за това с косата, защото положението е лошо, разбирате ли? Трябват ми събове. Трябва да се еде. Аз го казвам. Знаете ли се го казвам? Мерси, че остана. Ей, мерси много на теб и твоите клонинги, че ми давате да спъл вас. Чакай, може да четем вестника. Мога да открадна вестника. Скарсити е в табако и Унгари. Чакай, в Унгария нямат чучун. Това е интересно да го знаем. В Унгария нямат чучун. О, не ми казва, че акумулаторът е паднал. Не ми казва, че акумулаторът е паднал. Доброто, бро. Да. Давай, идвай с мене. Чучо, качвай се. Само че порт трябва. Не ми кажа, че акумулаторът е паднал. На 90, бе. Акумулаторът е паднал. Оу, прозорът съм изчупен ли? Май ми е изчупен прозорът. Но отново да напомня всички. Абонирайте се за този канал, ако гледате този клип, защото иначе вие ще сте в багажника ми. И ще трябва да ви сгъна на три поне. И ще ви продам. За кайма. Това вече струва нещо. Чай сега, ние къде отиваме въобще? Чакай, седим тук. Да, знам, че ключовете са тук, споко. Ще оставя ключа тук да не го изгубя, но първо нека само да видим къде може да отидем. Значи сега отиваме към Унгария, имаме 3 избора. Това е 210 км, 350 км и 350 км. Тук има някаква чуренка, която не разбирам какво е. Това е доста обиколен път, но има бензиностанция, която се надявам в нея да може да продадем нещата, които 100% ще намерим по пътя. Така че разбира се, избираме най-дългия път. Така, оставаме книжката тук. И във вестника пише, че в Унгария няма тютюнец. Което аз смятам, че значи, че... Трябва да отим до магазина. Ето и да се метнем до магазина набързо. Ей ти, спри да гледаш този клип, защото искам да ти кажа нещо много важно. Правя раздаване на моя супер як мърч. За да имате шанс да спечелите, трябва да свалите Dice Dreams напълно безплатно от линка в описанието или този QR код и да ми изпратите скриншот в Instagram профила. Трима от вас ще спечелят мърч по избор. А сега, нека ви кажа повече за самата игра. В нея може да хвърляте зарове, за да получавате ресурси, да апгрейдвате своята база и да нападате приятелите си, освен ако те нямат щит. Освен това съм направил отбор, където вие може да влезете и да играем заедно, но внимавайте, защото има само 50 места, така че най-бързо е печели. Така че свалете играта, за да подкрепите мен и канала ми, защото иначе ще изпратя Фрея да ви открадне чорапите, докато спите. А сега, обратно към клипа. Оу, прозорецът ми е спукан, някой вандал. А, забранено за наденици. Добре, ай се върнем до магазина тогава и да купим възможно най-много тютюн. Защото във вестника пише, че няма тютюн в Унгария, което значи, че те ще плащат премиум, брат, 20 лея на кутията. Касана дума за 20 лея на кутията. Не знам дали знаете, но мисля, че последно като гледах, може да е било преди много време, но мисля, че в Австралия една кутия цигари струва 20 от тяхните долари, което е доста. Мисъл, дори с всичките калкулации, обръщания и стандарт на живот, там цигарите са ужасно скъпи. Оу, колата се разпуши. Направо отварям това, да видим какво. Какво пуши, бе? Двигателя. Ма те пушат на 3 от 4, не пуши толкова, но... Гумите ми как са? О, гумите са супер. Добър ден, мадам. Случайно да имате цигаре? О, цигаре. Само че, аз как ще го измисля това? Колко цигари мога да събера вътре в багажника според вас? Нямам, това тук според мен влизат поне 6. Поне 6. Заповядай. Много яко. И сега. 1, 2, 3. Те струват по 14. Добре, виж ми кажете, дали сме имали профит накрая. Ще купя 6. Смятам да купя 6. Казах да купя 6, а така. Скъпо! Чувам някой да би битка? А, не ми казвай, че пак ще има катастрофа. Не, няма такова за поправяне на колата. Добре, бе, ако нещата станат по-зле, можем да използваме нашото резервно. Чинг! Зуп! Сега си вземем всичките тия цигарети. Ще препродаваме. Юнг, юнг, юнг. Че се стакнаха едно върху друго, много интересно. Така, взимаме си цигарките и отиваме напред.
за да ги оставим в нашия багажник. За жалост не може да оставя цялата кошница. Които не знам защо имам спомен. Имам спомен, че можеше да се оставя кошницата преди време. Едно, две, три. И още три мисля, че ще можем. Едно, две, три. Имаме масло, имаме туба с гориво. Ние как сме с горивото всъщност, да видим? Ще стигне. И затваряме отново всичко. Фрея скача по вратата, защото иска да иде. Качваме се. Затваряме. Завъртаме. И сега пак трябва да го качим това. Майко! О, давай, не, слез и бутай, моля те. Слез и бутай или... Качи са ти, аз ще бутам, защото това не може да продължава така. Да, кола ме притеснява така къде. Сега въпросът е, дали е по-добре да е... Оправим двигателя сега или да чакаме да стане по-зле. Вие как мислите? Но може би пък така леко щупен е по-бавен, който в краката на дедо има алкохол. Къде бе? Ложиш ме, брат. То го изпил, бе. Знаете ли какво? Айде, сега филмирах те, ще наистина оправя двигателя още от сега. Да не пуши, че ми вкарва стрес в душата. Двигателя, карбуратора и филтъра. Или аз обратно ги казах, май. Ти се тая. Ти бяхме взели повече цигари от магазина. Чай, отворим добре за малко въздух. Добре. Нещо е лошо на тази кола. Не, ако оставим нещо в колата, то изчезва като заспим. Трябва да е само на багажника. Забърнено за биринки. Това много ме е страх, че ще отдера нещо. Е, уф! Кво да направя, че е уф? Papers, please. Заповядайте документите, бро. Окей, okay, let's see here. Всичко е точно. Няма да ме претърсвате. Бах тякото. Много тясна тази граница, бе. Ето. Чай, павлен така, хубавото малко така. А да, кола, какво и направихме, че не иска да вдига повече от 20, бе? Какво сме направили с колата всъщност? Какво се случва? Уж имаме Optima Mobix. Аз съм много объркан. Абе пак чувате ли някой да би битка в далечината, бе? Това... Аз вече не знам дали нали, не ме е фанал шизофрения апдейта. Може би сме много натварени. Цигарите тежат. Цигарите тежат. Може да не са цигари. Може да е тютюн. Просто едно чулче чучун, разбирате ли, пресовано с та преса, ако сте гледали в YouTube, където мачка неща. Значи ускоряваме от 0 до 60 за една седмица, това е. Оп, чакайте, почна да се оправя. Почва да се оправят нещата. Някой от вас карал ли е трабант? Аз мисля, че съм се возил в трабанти, в москвичи, в лада, просто защото съм стар. Историята ми, когато му удари люлка в главата и затова имам белега и тука, имам такъв спомен. Как се возих в един москвич и баба ми фърда кръв през прозореца, защото на мене главата ми е разбита. Но оцелях. Докторе, каза това момче, не се притеснявайте, мозъчната му клетка е добре. Минахме още една граница, точно така. Е, да. Чичо казва да не сме трафиканти на цигари. Защото ще ме хванат най-вероятно и ще ме губят. Само да става дума за трафиканти на цигари, я да огледаме тук. Надушвате ли нещо по пътя? Пак историята с люлката. Да, да вижте сега. Идеята на моите истории е, че понякога трябва наистина да се казват по няколко пъти, защото вижте сега, вие сте тук някакви определени хора на този стрим, обаче не всеки гледа всеки стрим. В книгата се маркирал някакви неща с смешна иконка. Да, кола нещо би наляво вече. Не знам кой става. Аба какво се случва с тази кола, бе? Аба, гумите ли са? Не разбирам. Е, вижте как прекрасна гледка, имаме дравчета, има всичко. Само че няма скорост. Може би, ако пуснем радиото ще е по-добре. Ти си с грешни гуми. Какво има на гумите, бе? Не грехни нормални гуми. Не са ли road tires? После ще проверим на спирката. Май има спука на гума, така ми звучи. Възможно ли е? Да слезем да проверим. Я да видим това. 2 от 3. Това са road tires, това са нормални гуми. 2 от 3. 3 от 3. Много интересно. Задните гуми са малко изтъркани, ама малко само. Това е запалка. Не бе, не е запалка, бе. Я виж. Аварийки. Май. Ти наръчно ли караш? А явно не.
Тя ръцата се дърпа автоматично. Добре, сега сме по надолнище, така че ще ускорим доста бързо с нашите 4 тона цигари, които принасяме през границата. Аз мога да разкажа една история, втори път. Когато ходих към Турция преди много време в автобуса, с който ходих, тъй като ходих с една цяла група и родителите ми, просто до Едерне да напазаруваме. Интересен факт, тогава си купих един огромен стак таблетки за судомяната година. Това беше преди години. Нашата общност расте. Агро, подари един съп! Агро, какво правиш, ненормалник? Добре дошъл, мери си за подарения съб. Ако виждаш тези броячи тук, ще видиш, че днес ти е деня да подариш още 40 съба. И ти трябва да се включиш. А има три различни вида гуми. А, това е за пътя всъщност. Да, добре, разбирам. Значи има различни пътища. Това го знаем, братле, това го знаем. В някои държави пътищата са гадни. Елате да видите България, човек. Елате да видите България. Интересен факт, в играта можете да отидете в България, но се върна на историята, когато ходих в Турция, си взех първо таблетки за съдобяването, които още не съм изхабил. Защото мисля, че бяха 80 или 100, огромен чувал и бяха много по-евтини отколкото тук. Но в автобуса имаше баби трафиканти, които внасяха мастика. Внасяха шета в мастика пред границата да я продават там. И причината да съм сигурен, че е мастика, е, че едно от шета се разлявате в автобуса и целият автобус мирише на мастика. И след това бабите купуваха цигари от Турция. Изимаха кутии от сирене и ги тъпчиха с цигари и залепяха и така с тиксо кутиите, за да могат да са супер трудни за отваряне. С други думи, ако си митничар и ги видиш, си такъв, аф, не ми се занимава. Използваха кутии от портокалов сок да тъпчат вътре цигари и всякакви други такива неща. И най-вероятно това има бизнеса просто. Баби трафикантки продават мастиката там и взимат цигарите обратно. Въпреки, че има максимално, не знам колко, един стек на човек, който пътува по-често от Турция, да ми каже. Последния път, като бях в Турция, също там на почивка, чаках 4 или 5 часа на границата и се засякох с Shadow Fox. Добре, какво се случва? Изведнъж ускоряваме до 50, гледайте какво става! Какво става с тази кола? На моменти върви, на моменти не върви. Побърква се чат. Не знам какво да ви кажа. Трябва да гледаме внимателно напред, що... Нали знаете, като е тъмно... Оле, това завой, яда. Останаха ли само 210 км, половината път го минахме. Може би двигателят е слаб, може би тежим, не мога да разбера, но изведнъж колата се излекува. Две кутии на човек. What? Дупките трябва да се избягват с... Да, знам. Ако минем през дупка, може да спукаме гума. Да имаме... Да, добре. Мерси много, че ми каза, братле, че не е желателно да имаме спукане гума. Не е желателно да имаме спукане гуми. Съгласен съм с тази теория. Пак ли почна да кадиш, бе? Трябва ни бензиностанция. О-о. Изведнъж тук е свършил бюджета за асфалта явно. Пред нас не знам какво се случва тук, или има горски пожар. Чакайте малко. Чакайте малко. Виждам нещо. Виждам задръстване. Трябва да видим какво става. Какво е това, бе? Кво е тая барикада? Протест ли има? Ало, ние сме натам, ама тук какво става, някакъв протест ли има? Извинете господа, дами и господа, случайно да протестирате за огромния завод, който зад нас и замърсява природата. Това ли е причината? Ле. Ма той е затворен пътя, момчета, какво правите тук? Няма как да минете. Искаш да те побутна малко? Мога да се опитам да му помогна малко. Да се пробвам ли пак? Ало! То човек е се опитал да мине през мантинелата, ма я да го освободим. Добре, имаме силата да го побутнем малко. Давай, газ! Не бе, защо пускате? Какво правите? Гледай го това. Айде! През мантинелата, в гората. Давай, ускоряй! Давай, опа, освободихме го! Ето тук виждаме дивите коли. Те са свободни. Поне част от тях. Могат да се върнат при майка си. Давай, ще успееш, вярвам в тебе. Оп! Браво, ти? Ето, всеки по пътя си. А това са албанските кръци на органи, нали така? Мога ли да бутна тебе в него? Готио, има ли игра, която не си бъгвал? Не! Гледайте какво става. То не може да кара. Опитах се да му помогна, ама... Еми, ви двамата стойте и си обменяйте органи, тук аз се тръгвам, чао. Поне спасих другите. Аз съм път на помощ. Мога да скача по това? Мога да минавам през него?
дълги крака. Добре, слушайте, направихме едно добро дело. Смятам, че е време да си ходим. Надявам се, че кармата ни ще се завърне. Ние ще имаме добър късмет. Хиляди години. Нищо лошо няма да се случи. Айде да палим. Колко ни остава това? Ой, 40 км. Смятам, че издържим. С нашата косачка, която дига стои... О, вече ускорява. Не знам какво стана. Гледал съм Gravity Falls, да, една от любимите ми анимация. Какво? Още нещо различно с гумите. А, те са направени от различни материали. Аха, значи по-твърди и по-меки гуми реално. Някои гуми ви дават да имате по-добър грип, по-добро сцепление. Трябва да говоря на български, всички ми се карат. Но се износват по-бързо, което има някаква логика. Ако материалът е някакъв по-ефтин, по-мек, по... Оу! Трябваше да дръпна направо ръчната. Какъв е тоя вход за тази бензиностанция, бе? Защо е така? Трябва ли да има малко по... по-удобен да е за влизане? Тук на магистралата ли е това? Няма вход, няма изход. Това е опасно. Паркираме тук. Ей ти, купи ли си от новия мърч? Не? Защо? Посети G47.shop и си купи новия мърч. Нямам живот. Така че ако се заребем по Айзък и нямаш живот, това е тениската за теб и ще подкрепиш мен и канала ми. Така че защо не? Линк в описанието. И сега да оставам да си гледате епизода. Така, сега да видим какво предлагат тука. Абе, пак чувам някой да стържи с губите зад нас. И аз си вземем... Всъщност... Така, той си се трябва дали се разкараме два пъти. Я да видим какво продават тука. Имаш малко нафта, давай, сега ще напълним спока. Има масълце... Има жета... Колко са тия цигари? Ние ги купихме по 14 май. Опа! Ай, това ми трябва веднага. Веднага затварят отзад. В началото, като играхме играта, това го нямаше, помните ли? Чай, само че забрах кошницата. Някото беше гнома, който повръща дъга. Новека анимация, мен много ми харесва. Лимитирана книга и се опитах да я поръчам след 20 минути, нямаше бройки. Знам за коя книга да говориш, за дневника, нали? И аз исках да се го взема, беше супер скъп, бях някакъв добре брат, ще дам супер много пари. Пуснаха сайта, сайта при мен крашна и докато се оправи сайта... Мисъл, не се зареждаше сайта. И докато сайта се оправи, свърши. Аз познавам много малко хора, които са успявали да се вземат каквото и да е, което го пускат така лимитирано. Чакай, те са май по-евтини, отколкото аз ги взех, бе. Аз съм объркан, защо пише по 10? Ние не ги взехме по 14, бе. На табакото пише много лош навик. Обратно. Няма да ги продаваме. Ей, това е вестника ма излога. Аз мислех, че цигарите ще са някакви супер скъпи, ама не. О, те се нареждат отясно изведнъж. Те даже по един... Що се нареждат една върху друга? Това е много тъп, че не мога да го сложа. Всъщност това въобще ли не мога да го прибера в багажника? Мога. Чайте, че някой иска да унищожи апартамента. Вижте го малкият терорист, който тъжно гледа, защото я фанах на шкафа отгоре, а тя знае, че не трябва да е на шкафа отгоре. Елата видят хората. Вижте какви прекрасни големи очи има. Гледа към донейшените, а? Тя знае, че ще яде тяло скъпото. Ще има консерва. Муцунката тя. Сега, тубата, кажете ми, че влиза тук. Йес! Измислихме го, бе, чат, ние сме мастери, бе! Ние сме мастери, откраднахме касетката. Само че пък няма да може да вземем реперкет така. Само с котката ли живееш? Не, има и някой друга хлебарка. Така, взимаме това. И явно ще трябва да поправим пак двигателя. Оу. Оу. Оу, what the? Чакайте, тук е имало някакъв доста екстремен баунс, според мене. Ба, 15, ще взема още едно. Дайте да оправим колата напълно, да не стане някакъв съкатлък. Добре, по една или друга причина нямаме и гориво. Може да е изтекло от някъде, така че... Нека да вземем да напълним. Добре. Нека помисля обаче. Трябва ни масло. Трябва ни масло, което нямаме също. Едно масълце. Е, ние фалирахме, бе. Е, точно 100. Добре, вземем си масълцето. Единия фарма е щупен. А така, оптимал микс е вече. Всъщност не имахме масло, бе. Аз съм тъп. Няма значение, сега имаме повече. Добре, добре, направихме всичко, май. Продадахме всичко. Даже откраднахме кошница. Взехме си я назаем. Ние ще я върнем друга път. 100 про. Така, гуми поправка. Това си го взимам в ръката. Дропя го тука. Паля колата. Взимам го обратно. И палим. А, така. Сега би трябвало колата да върви малко по-добре. Ни отивахме натам, нали? Добре, сега се надявам, че ще дигне повече от 20. Не разбирам. Сериозно не разбирам. Не разбирам как става това, но няма значение. Важното е, че колата е здрава. И ни остават само 70 км до летение. Летение? Звучи като летене. Според мен единственото, което трябва да добавя в тази игра е повече красота покрай пътища, да има загледания. Значи много неща ще променят колко бързо ни се прецакват гумите. Дали оцелваме дупки,
или е сухо, или е мокро, или сме офроуд. Трябва да планираме специално според нашето пътуване какви гуми да използваме. Въпреки че това е малко странно, защото аз не мога да нося 4 гуми със себе си и да ги сменяме и така. Подмина кутии. Е, сега сериозно, не? Аха! Голям кашон за мен! Добре, сега ще използвам един чит. Ще вземем този голям кашон. Не ми се връща до бизнес станцията, честно казано, да я продавам. Малко кардио ще ударим, да. О, ти че домъкнахме кутията обратно сега. Плана е следния. Изпускаме кутията тук. Качваме се тук. Вземем това, което трябваше да го изкараме от колата, всъщност преди да запалим. За да няма някакъв сакатук. Ай, запалим, няма. Няма плаши. И сега вземем тази кутия. Оле, майко! Ще трябва да ги жонглирам. Леле, тя закрива половината ми екран. Момчета, е така ще карам явно. Е така. Съм като пенсионер. Не са на минимална заплата от 2000-та направи. Да, има нещо такова между другото. Само да ви кажа, аз когато бях студент в Пловдив и работих, първата ми заплата беше малко над 500 лева. И ми стигаше да живея. Да, да, добре. Значи града е пред нас, като видя кръговото и разбирам. Трябва така да карам зумност. Агро може да потвърди, той е живял с мен тогава. Заплата ми беше малко над 500 лева и оцеляхме. Той найма беше някакъв... Мисля, че найма тока и водата излизаха 100 лева. Ама ние бяхме 4 човека в един апартамент. Но мисля, че за... първоначалният найем беше 350 лева за цял апартамент. И се... две спални, две тераси, баня, кухня, кавички кухня и диван, на който аз спах. Спри, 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 спри. Спри да не закачим. Не, дай да не закачим стопа. О, тук, о, ця тоя кашон. Тоя кашон е пълен с обеднен уран. Много ценно. Ще го използват за ядрената си програма, аз съм сигурен. Това ще е най-страшното нещо някога. Как да оставя тази кутия? Може би така. О, добре, вече се научих. Гасим. Взимаме кутията, отваряме вратата, излизаме от вратата. Носим кутията директно вътре и ще направим анбоксинг специално за вас. Добър вечер, добър вечер. Вижте какво ви нося. Сега, сега слушайте ма. Само за вас, специално, само днес. Само днес. Кафе. Бро, то не си струва. То не си струва. То е две. Какво? Сука, Исус ли е дошъл? Каква е тази светлина, бе? Все едно има ядрен взрив някъде в далечината. Добре. Сега много внимателно, много внимателно. А, колко е това кафе? Това е тютюна ми за 10. Стига бе, човек, ще се скамна. То това кафе по-скоро да се опитам да се го прибера в багажника. В такъв случай. Няма смисъл да го продавам за 2. Нали? Добре, ще натъпчем багажника с още кафе. Мога ли да го вкарам в това? Мога. Те чакай, те отгоре ли се стакват? Йо, цяла кошница. Най-якото е, че после кошницата може да изкараме от багажника и да я занесем цялата обратно в магазина и да я продадем. Каве! Любимото ми кафе, което се казва Каве. О, ако някой направя така игра, ще имаме много шантави имена за всичко. Да бе, добре сме, бе. Има гориво, тубата е пълна. Така, взимаме си реперките, затваряме. Не, не затваряме, първо. А, какво става, защо не мога да затворя вратата? А, тук имаме магазин за апгрейд на колата, обаче не смятам, че имаме много пари. Той мотел е тука, много яко. Давай, давай, знам да паркирам в мотела, успокой се, успокой се. Много ми се искаше да поправя нещо с този репер кит, защото няма къде да го оставя. Окей, okay, let's check in. Айде ходим наистина. Опа, за малко да забравим, да задигнем. Ей това. Ей, то като следи до тази кола. Добре ли си? Чичо? То се гличва. А, Чичо, добре ли си? Чичо, не! Чичо, не, какво направя, лут? Успокой се, бе, не си, не си на себе си, като спям, бе, стига, стига пиве, че гледай го как е стурна колата. Дано да е добре. Мале, толкова потрошил колата, ще му потроша колата. Ало, някак се приберем после пеша, знаеш колко километра е това? 25! Ти за какъв ме смяташ, ме? Ето, заповядай. Нямам избор. Бих спал в колата, ама може и да е незаконно. Ставам се портмонето вътре и се връщам. Идем да спа. И знаете ли какво ще сънувам? Знаете ли какво ще сънувам докато спа? Ще сънувам, че след като съм качил този епизод, наистина хората са се абонирали, както им казах в началото на епизода. Защото е научно доказано, че работи. И ще сънувам, че тук няма да има пикня. Но има. Винаги. Значи, слушайте има много добре. Не мога да спъна тихо, затова ми трябва шум. Смятам да оставя чешмата пусната цяла вечер като бял шум. Някои хора не спускате бял шум от телефона. И аз така. Пък и все пак тая ми взе 25 марки, за да спа тука. Смятам, че заслужавам и ASMR-а. Утре като се събуди ще ме прогизна от леглото. О, защо спи всеки път така? Притеснявам. Добре, ами аз ви казвам лека нощ за този по-кратък епизод, най-вероятно. И не забравяйте да се абонирате и да гледате другите клипове в другите канали.